Страхотно е да бъда тук сред вас, сред хората, които им пука за образованието, хората, които смятат, че нещо трябва да се промени, вероятно, и че трябва да иновираме, трябва да минем на следващото ниво. И темата, която аз избрах, за която от много години така напирам и говоря и действам, е ученето чрез правене. А именно това да намерим начин в нашата образователна система, в цялото образование, което правим, да отглеждаме умения, а не зазубрене, както аз когато съм учил на времето. И така, аз ще ви разкажа първо малко от моята история, как моя стремеж да уча чрез правене ме направи и ме изгради като професионалист, по-късно и като човек-преподавател. По-нататък ще ви разкажа как аз си представям това учене чрез правене, да се внедри в нашата образователна система, която вече е започнала, между другото, и по какъв начин учителите всъщност се явяват най-важното звено. Защото ако се оплакваме и казваме, ама това не ни позволяват, това не ни позволяват, ми то какви революционери сме тогава, нали? Кой ги пита дали позволяват? Аз не ги питам. Да, те лаят, те се опитват, нали, да протестират. Ма не сме били университет, ма не знам какво не сме били, не знам кое ни било наред. Иху, ни па си обучаваме хората както трябва. Така, аз се занимавам с програмиране от много от малко, от четвърти клас, от правец 8. Преждевременно станах лектор, предприемач и общо взето по принуда. Никога не съм си мечтал да станам предприемач. Винаги ми се струвало, че да правиш бизнес е скучно, тъпо и т.н. като бях по-малък, но се наложи. Защото имах кауза, имах идея и видях, че няма друг начин да я направя, освен чрез бизнес. Наложи се да вкараме в един момент и пари в уравнението. Те, които ме познават от по-ранните ми години, знаят, че аз правих всичко без пари. Преподавах в университета безплатно, пише книги безплатно, след това отидох в Телерик академията, където правихме всичко абсолютно безплатно, в много градове, и те продължават безплатно, в един момент се наложи да го правим достъпно, но това е друга тема. Моя път беше през първия ми опит за гаражно обучение, където имахме един апартамент, после два апартамента, после три апартамента, там в около Южния парк, където ги бяхме да направили собственоръчно на залички. Беше много готино, защото дори и климатика сами си монтирахме, освен че си направихме мрежата, нали, и така нататък. Там бяхме истински стартъп, в смисъл правих всичко и денонощно. Но по-нататък отидох в голяма компания, където почнахме да правим нещата по-сериозно и по-мащабно. Там ни хрумна, че може да обучаваме хиляди млади хора едновременно, заедно. Т.е. един преподавател да работи с 200 души едновременно и да има резултат. Т.е. да не е калпало това образование. И разбира се, тази идея еволюира в софтуни и се вдигна мащаба поне 10 пъти, където в момента се разрастваме и по чужбина, но това е друга тема. Това, за което съм дошъл да поговорим, да поразкажа, е всъщност това учене чрез правене и че всъщност в индустрията се търсят умения. Умения, опит, можене, правене. Това е най-видно в софтуерната и IT технологичната индустрия, където просто търсиш човек, който може, абсолютно игнорираш дипломи, това го правят и в Google, и в Facebook, и навсякъде, всички цивилизовани фирми по света. Но уменията са всъщност нещото, което отличава човека, който ще бъде успешен, от той, който няма да бъде успешен. На времето имаше, нали, концепция, дай ще учим за знания. Знанието е много важно и така нататък. В момента, както каза Ангел, знанието е навсякъде. То вече не е ценно. То е в телефона, то е в... Хората вече не четат книги. Включително и аз не чета книги. Аз слушам книги, докато карам някой път. Или гледам тук-там някое сайче и нещо, и най-вече си говоря с хора. Да, наречете ме тъп, аз не чета книги. Ето, едно послание. Аз правя. Защото правя. Толкова съм зает от правене, че не ми остава време да чета. И някой ще каже, той е тъпак, вместо да прочете как се прави, се опитва да го прави и да го сгреши. Не, спокойно. Информирам се как се прави. Но аз действам. Аз правя. Аз съм правяч.
Не искам да вкарвам думата инженер, защото заради някой технически университет има негативен смисъл. Правяч. Това искам да вкарам във всички хора, които влизат в образователната система. Правенето. Всъщност, замминистърката Деница преди малко показа, показа там уменията, които и иновациите, които бяха. Помните ли този слайд? И аз само преброих колко от тях са свързани с думата правене. Ами 80% бяха, всъщност. Нали всичките, проектно обезирано обучение, какво е това? Това е правене. А това да извън класна работа ми, това е правене. А това да отидеш и да организираш събития ми, това е правене. Имат нужда от умения, а не от знания. Аз на тия дети имат много знания и нищо не правят, им викам дървени философи. Може би да са много умни, нека си ходят там в политиката или някакъв където нищо не са прави и да ме се самахат от главата. Да, това е тяхната. Та знанията вече са достъпни, ценно е да се научиш да ги намираш бързо. Тоест, аз с времето съм се научил да уча. Научил съм се да намирам начин, нещо като не знам, просто да се науча. Ето, не знаех как се прави видео, ми поборих се, научих се. Не знаех как се прави качествено озвучаване, ами научихме се. Просто намерих консултанти, намерих хора и не съм чел книга за това. И не съм ходил на курс за това. Просто седнах и почнах да правя. Видях какво не мога да направя сам, намерих се консултанти. Това е моя начин за учене. Не казвам, че ще работи при всички. Не казвам, че човек хирург трябва точно така да се учи. Възможно е, но за много от нещата ние може да се учим чрез правене и това е най-добрият учител в живота. Така че, проекти, практика, работа с работна среда, въвличане в ситуация, която те изкарва от комфорта. Нали тогава човек учи, когато е извън зоната на комфорт, когато правиш нещо, което не си го вече правил. То между другото, повечето хора, като правят едно и също, им става скучно. Нали? Така че това е някак си естествено, ако си преподавал цял живот програмиране, в един момент да искаш нещо различно. Как сега седнах да предавам на... Тоест, седнах е тъпа дума, но почна да преподавам на деца и видях, че нещата не са като с големите. И трябва да ги правим по нов начин. Направихме си гимназия и видяхме, че не е като с университета. Трябва по нов начин. Та са тотално различни. Нали, видяхме, че там боя с пръчката, комбиниран с морковчета. Трябва много внимателно да жонглираш, за да направиш нещо от тези деца. И така нататък, така нататък. Там. Ученето чрез правене, как може да става в училищата? Всъщност, иновативните училища и иновативните учители, те вече правят тия неща. Моята представа за това е нещо, което може би сме гледали по филмите. Как виждате ли в час по физика ти показват натрия, като го сложи във вода, какво се случва? Нали, аз това никога не съм го виждал на живо. Никога. Би трябвало да са ми го показвали по химия, но аз не съм го виждал. И ето, не станах химик. Да, беше ми много интересно. Полиетиленовите турбички, това полимерна етилена ли е? Така и не си отговорих на този въпрос, защото тогава нямаше интернет просто да проверя на момента. Но не станах химик. Точно защото нямаше... Аз обичам правене. И там, където не мога да пипна, не ми е интересно. Сигурно не са всички като мен, но това беше моя начин. Та, аз какво направих? Запалих се в програмирането в четвърти клас. След това програмирах 7-8 години, всеки ден. И тогава нямаше интернет, хорихме в библиотеката. Руснаците пиратстваха книжки американски и ги публикуваха. Беше забавно. Четяхме. Вечер пишехме на Паскал и на Basic, на правците, тези алгоритми, които бяхме прочели през нощта или там, когато. Преди да върнем книгата обратно в библиотеката. Та, общо взето, още 9-ти или 10-ти клас почна да работя. Сблъсках с реалния бизнес, видях, че там имат други проблеми, не като тия на олимпиадата. И това е нещо много важно, което трябва всяко едно дете да го разбере в най-ранния възможен момент. Че в училище той е в изкуствена среда и че реалния живот не е като той. Да, някой имат щастието родителите да са им предприемачи, да ги вкарат в офиса, да ги вкарат на полето, да ги вкарат в трактора, да ги вкарат да нацепят дърва и да видят, че реалният живот не е училищния, но аз вярвам, че един ден училището ще внедри тези неща. Защото някога имаше трудово обучение,
където по принцип трябваше да отим на полето и да копаме, ама аз ако нямах баба и дядо да ме заведат в 7 поина сутринта на царевицата и стръгне 10 поина през нощта, целия ожулен, нали, август месец, не септември, аз нямаше да разбера, що е този земеделие и то онова земеделие, защото вече има интелигентно земеделие, което се прави по нов начин. Та, работих във фирми с много практика, след това намерих истинското си вдъхновение, нещо, което учителите наистина трябва да правят, да помогнат на децата да намерят това, за което са дошли вероятно на този свят. Моето истинско вдъхновение е да преподавам, да обучавам, да иновирам, да говоря пред хора, то ми идва отвътре. Нямам нужда от обучение, нямам нужда от подготовка. Ето, например, преди 2 дни ми казаха, абе, можеш ли тук да водиш час по IT? Викам, ми добре, а какво учат? Е, ти ще се оправиш. И верно, отворих, намерих, нали, какъв им е учебника, намерих какъв им е урока за днеска, направих 4 слайда и говорих 40 минути и децата е така. Аз очаквах да заспят, нали, да почнат отзад да са, нали, да прецакат дисциплината и това не се случи, много беше странно. Та, всичко, което съм постигнал в живота си, съм го постигнал с правене и разбира се с вярване, че може. Нали, това като ми кажат не може, ми търсиш начин. Който не иска да свърши нещо, търси оправдание, който иска да свърши нещо, търси начин. И така, как може да се прави ученето чрез правене? За нещастие се сблъсках с коравостта и опърничавостта на образователната система, училищната, защото стартирайки софтуни, ние справихме каквото си искаме и продължаваме да справим каквото си искаме. Без да ни пука за образователната система, защото нямаме декан, нямаме ректор, нямаме всякакви такива чиновници да наудитират, нали, които ги интересува повече колко метра е широк коридора, а не дали преподаваш добре, защото това е факта. В гимназията обаче се оказа, че трябва да следваш всичко. Имах среща с министъра, това приемете, че в шега, което ще ви кажа. Общо заето говорихме си, аз му казах, бе, как така в 8-ми клас, в гимназията за програмисти, специално с програмиране, имаме пълната свобода да учим програмиране в рамките на 0 часа. И той каза, ами да, вярно, така е. Ами, викам, какво да правим? Е, прейте като в частните гимназии. Гледайте по документи да сте изрядни и го направите как трябва. Много е трудно това. В смисъл, точно това правим, но е много трудно. И всъщност, един ден, така че, начин има, това е посланието. Начин има, трябва да имаш желание да си изобретателен и да търсиш как да го направиш. Как може да стане в училище практиката? Според мен, по математика е едно от малкото места, където има практика, но е хубаво да вкараме и някакви задачи, които са още по-практични, т.е. нещо, което пипаме. Математиката може да се съчетай с другите предмети и това го правят в много иновативни училища и практики. Тя е част от STEM. Така че решаването, да, ти трябва да решаваш. Не можеш да научиш математика без решаване. И това е едно от малкото места, където дори в моето детство имаше някаква практика. Нали? В смисъл, две тръби пълнят един басейн и той е басейн, абе нещо, може си го представиш. Има някаква истина. У вас може го пробваш във ваната. И така, езиците, четене, писане, говорене. Говоренето в момента може се направи по скайп и си говориш с истински човек, а не като мен е английския да се чуря, абе защо на онова юнак Тръмп всичко му разбира, нали, автоматичния там, де товари субтитрите, пък на мен не ми разбира. Ема си, как така? Оказва се, че просто говоря грешно. Защо? Защото не съм говорил с чужденци. Аз съм учил по учебник. Учене без практика. Щяка една дума. Добре. Майтап. Така. По история, литература и тия предмети, честно казвам, никога не са ми били интересни. Защото, вероятно, никога не съм имал читав преподавател. Разказвал съм как чувал съм някакви хора, които им е била историята любим предмет. И аз е така, не мога повярвам, нали? И в момента, като си пусна филмче по история, ми е интересно, но никога това не се е случило. Не знам как трябва да бъде там, правенето, но вероятно трябва да бъде някакви ситуации, някакви социални умения, някакви такива неща. Според мен това е истинското предназначение на тия неща. Може би в историята все пак да възпитат и някакво родолюбие и отношение, нали, за тебе като човек и част от една общност и един народ с дълбоки корени и т.н. Пусти им е много лесно. Вече го правят по света,
има ги училищата, е, дори Microsoft имат там цели учебници онлайн с стъпка по стъпка, където тези предмети трябва да се комбинират. Не може да учим физика, химия и другите неща отделно, т.е. може и да можем, но трябва да ги учим и заедно и да правим някакви неща. Нещо, което прави. Ами отиди и направи у вас да си отвориш вратата с телефона. Това по програмиране. Отиди и направи един умен, те да знам, някакъв предмет, нещо, което едни умни панталони, детка ги удариш и правят нещо, пищат. Все нещата, които виждам, са около програмирането, но всъщност има много неща, които са и около химия, и около други неща. И накрая, нали, ни казват, ама ние сме много зле на пиза, нали, знаете, това е пиза теста. И аз отварям да видя, те, любопитно ми е, аз как ще се справя на пиза. И отварям и гледам въпроса. Вика, имате малко тук камък, такъв варовик, беше описано по малко по-завъртян начин, като го сложите в кофа в оцет, какво ще стане? Нали? И 98% грешки на този въпрос. Хората не могат да се сетят, че стане реакция, там ще се появи газ, ще излети част от веществото и т.н. Нали? Защо? Защото никога не са го виждали. Защото по химия се пишеха формули. А химията е толкова практична дисциплина. И в момента, в който почнем да говорим за chemical technology, комбиниране на дигиталното с химичното, ето там ще бъдат иновациите. И не само. Ние го виждаме. Finance technology, нали, и всичките, educational technology, комбинирането на технологията. Ние си мислим, програмистите, че тук света се върти около нас. Не, ние сме някакъв инструмент, по-малък инструмент. Истинската иновация е тогава, когато правенето го вкараш в тая работа. Така че, за мен единственият път, по който аз съм успял да се развия, са извънкласните занимания. Кръжоци, хорене на някакви такива доброволни състезания, хакатони и така нататък. И това е нещо, на което аз пращам децата си. Просто ги пускам абсолютно навсякъде с надежда, че някъде наистина ще им стане интересно и ще го правят и без да ги пращам един ден. Сигурен съм, че ще стане. Вярвам, че и за повечето деца може да стане. За щастие, по-добрите училища, в скобки частните, защото много малко са държавните училища, които са добри. Според мен държавното образование трябва да се закри. И нали, той има социална, той е нещо като социалните помощи. Който не става да бачка, му дават социални помощи, нали, колко да не умре от глад. Да, ако в едно загубено село трябва да има училище, да, това трябва да е дотирано. Там на бизнес принцип не може да има училище. Но не може в град като София да имаш държавно училище, бе, хора. Това е олигофрения. Това трябва да се забрани със закон. Това е унищожението. Това е университета. Виж какво правят, когато не са частни. Абсурди правят. Държавата не може да управлява. Вижте ни съдилищата. Вижте ни цялата система. И така. В университетите, свършили ми времето. В университетите няма какво да се прави. Трябва да има научни и приложни университети. В приложните трябва да преподава бизнеса. И най-важното, студента трябва да избира къде да учи. Ако държавата ще дава пари, единственият начин да ги даде е да ги даде на този, който ще учи. На този, който ще учи, трябва да му изкараш резултат. Т.е. представете си, вие ако сте фирма и давате пари на един ваш служител да учи. Какво, ще му търсите ли отговорност и резултат? Аз бих му търсил. Така че грешна система и за да се случи всичко това, ви трябват вдъхновени учители. Ако нищо от това, което ви разказах, не работи, само това да имаме, то ще реши проблема. Защото мен, ако ме слагат най-загубеното село, ще намеря начин да вдъхновя децата да учат. Не ми трябват компютри, не ми трябва база. Трябва ми мотивация. Така че вдъхновените учители са нещото, което е истинското предизвикателство. Как да отгледаме това ново поколение? А всичко останало са някакви инструменти, ала-бала. Добрите учители ще си ги намерят.